Египет се оттегли от опитите на САЩ да изградят арабско НАТО с основни арабски съюзници. Това са разкрили четирима източници, запознати с решението, което е удар по стратегията на администрацията на американския президент Доналд Тръмп за сдържане на Иран, отбелязва Ройтерс. Египет е съобщил решението си на САЩ и други участници в предложения Близко-Източен алианс за сигурност преди среща, която се е провела в неделя в саудитската столица Рияд, уточнил един от източниците. Кайро не е изпратил делегация на срещата, последната среща, която се проведе, за да подпомогне опитите на САЩ да обвържат своите сунитски арабски съюзници в пакт за сигурност, политика и икономика за противодействие на шиитски Иран. Египет се е оттеглил, защото се е съмнявал в сериозността на инициативата. Все още не е бил видян изложен официален план, както и поради опасността плана да засили напрежението с Иран, уточнил арабски източник, който, както и останалите, е говорил с условието да остане анонимен. Несигурността за това дали Тръмп ще спечели втори мандат през следващата година и дали неговия наследник може да изостави инициативата, също е допринесъл за решението на Египет, допълнил арабския източник. Инициативата, която Саудитска Арабия предложи за първи път през 2017 година, също така цели ограничаване на нарастващото влияние на Русия и Китай в региона, става ясно от класифициран документ на Белия дом, цитиран от Ройтерс през миналата година. В допълнение към САЩ и Саудитска Арабия, участниците в арабското НАТО включват Обединените арабски емирства, Кувейт, Бахрейн, Катар, Оман и Йордания. Два дни след срещата в Рияд, египетският президент Абдел Фатах Ал-Сиси посети Вашингтон за разговор с Тръмп. Преди срещата Тръмп заяви, че ще разговарят по въпросите на сигурността, но не е ясно дали са обсъждали въпроса за арабско НАТО.